Здравейте на всички! Днес искам да ви покажа нещо вдъхновяващо. Тези прекрасни животинки доскоро нямаха дом. Бяха на улицата, гладни и уплашени. Но благодарение на добри хора, животът им се промени завинаги. Виждате ли щастието в очите им? Тази промяна е възможна за всяко бездомно животно. Те чакат да бъдат видяни и обичани. Защо да осинови? Осиновяването спасява живот. Всяко осиновено животно отваря място за дома. Давате втори шанс на същество, преминало през трудности. Осиновените животни са невероятно благодарни и ще внесат толкова много радост във вашия дом. Да спрем жестокостта, но освен осиновяване, трябва да поговорим и за жестокостта към животните. Те изпитват болка и страх, също като нас. Те не могат да се защитят сами. Ние сме техния глас. Ако видите малтретирано животно, сигнализирайте. Нека заедно създадем едно по-хуманно общество. Как може да помогнете? Осиновете. Дарете. Доброволствайте. Споделяйте. Помогнете за намаляване на броя на бездомните животни. Всяко действие има значение. Нека заедно дадем шанс на тези прекрасни същества да живеят един достоен и щастлив живот. Ние от Фондация Заедно можем, група за взаимна помощ, се борим за това. Моля ви, споделяйте това видео, за да достигне до повече хора. Дайте мнения, дайте съвети, говорете с хората. Нека да направим едно наистина